Следващата среща в предаването ще бъде с младата изпълнителка Петя Шапкова. Сите девойчиня, мамо сте мъжия, сте убави момци сте доя. А яс най-малата, най-убава мома, си останах майко без късме. Много се радвам, че днес мой гост в Между нас казано е Петя Шапкова. Добре дошла, Петя. Заварила. Преди 5 години беше гост тук в студиото с баща ти. Тогава се готвеше за абитуриенски бал. Така имаше много мечти, различни идеи, какво ще се случва за тези 5 години. Обаче днес какви са така идеите, коя е Петя Шапкова днес? Завърших своето средно образование, след което кандидатствах в Югозападен университет в Благоевград. Стигнах до третата година. Започнах работа в ансамбъл Пирин, той да ми малко в повече и се отказах и се пребрах в Гоце Делчев. Тук си е най-добре, в Гоце Делчев, нали? В къщи си е най-добре. Като помежду другото си продължих да си работя с пеене. Да се върнем така повече години назад. Тогава започнахме, говорихме, но беше така доста набързо с баща ти и повече той говореше. Да. Как започна да се занимаваш с музика? Как дойде тази идея? Винаги ли като малка си искала да станеш певица, нали? Като питат децата каква искаш да станеш? Още в детската градина имах една госпожа музикална, тя казваше: това дете има потенциал, трябва да се занимава с музика. Кой ти купи коланчето, кой ти купи коланчето, море мой, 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 мой коланчето, море мой, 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 мой коланчето, кой ти купи герданчето, кой ти купи герданчето, море мой, мой, мой. Помниш ли нещо от този концерт? Помня, че бях доста по-нахъсана, отколкото сега. Виждам една фръцла, която тогава не ми пукаше от нищо. Излизам и, както ми казваха отпред, все едно има тикви. Притеснението не е било така, вълнението толкова сега голямо. Сега виждам нещата по друг начин и вълнението е доста по-голямо. Може би, защото и по-осъзнато. Да, по-осъзнато. Точно. Тогава като маничка, на колко години си била всъщност тогава? Трети, четвърти клас мисля, че бях тогава. Съвсем маничка. Съвсем малка. Днес, как се почувства, когато в НДК вече голяма, осъзната, когато излезе на сцената? Чувствах се много притеснена. Дали ще се приеме песента? Дали ще ни приемат и нас? Но се оказа, че напразно сте се притеснявали. Да. Всичко мина нормално. След като свърши изпълнението, като видиш хората как пляскат, чувстваш се удовлетворен, щастлив и горд. Песента как я избрахте с баща ти? Ние тук в началото, като на шега, аз когато гледах и предаването преди 5 години, още тогава Боби казваше, трябва да направим песен. Значи 5 години ви отне, за да стигнете до идеята да направите песен. Как се спряхте на песента? Как я избрахте? Малко непринудено се получи. Мислехме да направим бавна, но трябваше да бъде бърза. Бавната ще оставим за нататък, да. За изненада. За изненада. Госпожа Чакърдъкова предложи тази песен, ние с баща ми я харесахме. Звучна, красива, бърза песен. Пък и ви лежи на всичкото отгоре. Да. Как работехте с Боби и двамата? Той критичен ли е? Защото ние с него се познаваме от много-много дълги години. Той иска всичко да става веднага, като не му хареса, казва и приключва. Много е взискателен. Един път казва. И строг. Да. За което съм много благодарна, защото точно това ни учи. Девойко лична Румена, кой ми те тебе милова? Девойко лична Румена, кой ми те тебе милова? Само твоите очи.
всъщност до голямата сцена е много дълъг, така или иначе. Започнала си да пееш от съвсем маничка. Как реши да отидеш в Широка лъка? Когато бях малка, ми казваха, в теб има потенциал, ти трябва да отидеш да учиш в Широка лъка. И аз оттам се запалих, край, отивам в Широка лъка. Защото е много далече. Да, но все пак е национално училище. Да. За фолклорни изкуства. И отиде там, предполагам, имаше изпит, нали да, така? Да, имаше изпит. Всичко мина нормално. В началото малко баща ми така беше дръпнат и казваше, идвам да сте взимам, понеже условията не бяха много добри. Как се живее там? Откъснати сте малко от света, нали, от цивилизацията. Да. За нас там учителите не само, че бяха учители, те бяха наши родители и наши приятели и ни научиха на много неща. Какво научи? Какво успя да си вземеш от Широка лъка? Както вече казах, най-вече самостоятелност. Да се справиш сам, да си готвиш, да си переш, всичко сами да се оправиш. Трудно ли е било? Кога ти е било най-трудно? Трудно беше. Имаше периоди, в които наистина исках и аз да се прибера в гостелчев. Защо? Липсват родителите и може би това е причината. Да. Сами да се оправят, да. И с всичко всъщност. Я се стигам все до кладото бекрише, що ми пие вино ракия. Без ден ми оди, мамо помеани, се затая пуста ракия. Докъде стигат мечтите? Като за начало искам да направя една солова песен, две, зависи, за да покажа себе си. Да покажеш какво можеш? Какво мога, да. Кои песни са ти най-на сърцето? Защото каза, че с Боби сте мислили бавна, бърза. Какво ти е така, какво искаш ти да пееш? Имаш ли така горе-долу? Къде се чувстваш най-добре? В нашите години. Тиринските песни се чувствам най-добре. Бавна, бърза или не си мисля? Бързите.